Тържествената церемония в Гюргево по случай националния празник на Румъния започна пред паметника на героите в двора на църквата, където всички присъстващи на събитието бяха посрещнати със специален марш, а духовия оркестър на културен дом Ион Виня изпълни националния химн на Румъния. След услужена за упокойна молитва бяха положени венци и цветя пред паметника на героите от представителите на местната и държавна власт, институции, политически партии, депутати и сенатори и Асоциацията на офицерите от запаса. Тържествата продължиха на площад Трибагрени, където се проведе военен парад. Автентичният дух на празника бе допълнен и с чаша греено домашно червено вино.